Наляво тук облегна. Дай газ, бе. Дай ще газ, бе. Мани ръката, ръката си. Не ръката оттам, бе. Давай. Дай газ, бе. Мачкаш ли я или Дай да? газ, нищо ги мачка, да. Наляво. Стига това. Наляво. Бутай ти я там. Трябва да я бутаме здраво, защото там вече върви на... Давай, 3, 4. Дай. Давай. Давай. Дай, ела тук, ела те дигни ми готово, бе. Идвай, дигай готово. Давай, 3, 4. Дай, не. Дай. Дай още малко. Така. Дай сега. Дай, стоп. Той снима пича. Бати българите, трябва. Дай, бе. Удари сладко. Дай, това е. Удари големи букуци. Чакай, още малко. Бути ми край. Да, те влепи. Не, чакай малко. Два пръста, Николай, ако можеш. Чакай. Ще затвори. Дай още два пръста напред в колата. Два пръста трябва. Дай. Стига! Стоп. Стоп. Чакай. Давай. Край. Край. Да го начни го напред. Край. Дай се. Опа. Не! Отдолу под колата.